Здравейте на всички! Днес за първи път опитвам Лава Бер шоколад. Този шоколад, който съм взела е с мляко. И не забравяйте да пиете Fibella Way. Чакайте съставките да ви ги прочета. Тази напитка е мега вкусна. Откакто пинах една глътка от нея, после я търсих по всички магазини и най-накрая я има тук в Рила. Тази напитка е с млечна напитка, вкус на бисквита. В нея има грам захар, 0 грама захар, енергийна стойност 65 каса, калории 2,5 калории, ,500 мл шише. Дали? А вие знаехте ли? Пишете вдолу коментарите. А сега часът на истината. И време да дадем някакъв отзив. Ето, тук ми се отчупи шоколада. Много вчупен вкус. Ето така изглежда на самото блокче. А вие не забравяйте да пиете Fibella, не забравяйте и да ядете Лава Бер шоколади. Чао! Абонирайте се и лайкнете това видео!